feels to be a real one. Сега, какво казахме за лявото кръче? Започваме да редуваме, като прехвърляме тежестта от ляво на дясно. Тоест имаме ляв, десен, ляв, десен, 5, 6, 7, натискаме надолу, 2, качваме ръчички, горе, 6, 7, 8, завъртаме се надясно. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, браво, 2, 3, сега правиме двете ръце напред и шейк, навътре, 2, 3, 4. Шейк. 3, 4, 5, 6. Горе. И лявата дясната връщаме долу. 5, 6, 7, 8. Горе. Горе. Долу. Връщаме 5. Пляскаме два пъти. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Повтаряме шейк. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. Музика, маестро. Luna llena, luna llena, luna llena, luna llena, luna llena, luna llena, de vuelta, el chacha. Всичките зад врата.